Важното, което искам да ви кажа е, когато навивате кичура, да е в посока зад лицето ви. По този начин косата дава едно отваряне на лицето и кадриците стоят много по-красиво. Машата за коса, която ще използвам, е титаниевата на Otto Brand 32 мм. Като предварително съм измила косата ми с шампуана и маската от същата серия. Наистина ви ги препоръчвам, божествени са. Всичките продукти може да ги откриете на сайта на Otto Brand. Ако поръчате някоя от трите маши, ще получите като подарък точно тази термозащита на Лакме Физконтрол, която е 300 мл. Пръскам на косата ми термозащитния продукт. Внимателно разресвам. Другото важно нещо, което искам да ви споделя е, когато взимате кичур от косата, винаги гледайте да спазвате да бъдат с еднаква ширина, за да може да се получат точно тези едни и същи равни вълни. Препоръчвам ви да използвате ето такива шнолички, защото е наистина много удобно. Другия ви вариант е просто да поддържите по този начин, докато изтине самия кичур. Но аз такова време нямам, затова просто си хващам с шноличката. Ето това е кутийката на шноличките. Вътре са 12 броя. И не на последно място е начина на навиване. Поставяме машата зад кичура. След това с леки въртеливи движения, ето по този начин, навиваме около самото тяло на уреда. Накрая разресвам с по-широк гребен. Ето го и финалният резултат, едни красиви, натурални, естествени вълни. Оставям ви линк към сайта и повече информация долу в описанието.